Това е голяма мряна, приятели. Здравейте, колеги, реших да видя плувка шиба ли нещо и започнаха, няколко пъти ме прецокаха и сега преди малко две едно след друго хванах кленчета около 20-20 няколко сантиметра, такива дреби средни и затова сега реших да пусна камерата, да снимам малко, да видим какво ще стане. Захранката е мило барбо, замрени пък, ето че привлече кленчетата, но в което няма лошо. Сега ще хвърля няколко топки. Ето ще сложим червей. Сега ще сложим още в захранката, която съм събирал тук. Ето ще сипем още червейчета. Е така. И ще взема за куката две. Е така. И сега слагаме червите на куката. Кухтата е грам и половина на Митерсън. И кухичката е номер 18 на Azure River Plate и полове 0.12 на Azure N1. Основното на тази въйца ми е 0.20 пак на Azure. Чепи се обаче този горния червен, няма да издържи дълго, ще взема от захранката нов. Ето така, ето такова нещо е перфектно. И сега ще хвърлим няколко топчета надолу по течението. Малко встрани го метна това, но както и да е. Второто. Опет това добре падна. И ето и още едно, съвсем малки. Захранката може и малко да ми е преувлажнена, но горе-долу става. Ай, стига толкова. Сега ще хвърлим и ще видим какво ще стане. Ето я дълбочината. И сега ще го спуснем надолу. Оп, ето я, ето я. Охо, ето, ето веднага хванах. Пак такова сигурно дребно средно кленче, предполагам по същия начин дърпа, но тук в тези бързи води напада е доста хубаво се усеща. Охо, а може и по-едър да е малко това. Горе, много същия калибър. Дребосък, но пък си е кефче. Предполагам,
А не, този път е мрянка, значи захранката за мрени все пак успя да повика и някоя мряна. Да, ето виждате. Горе-долу, около средната големина мрянка, поне за Перник. Ето. Стига. Ето, красота. Много хубава и борбена рибка. Сега тя веднага се връща обратно. И сега това е голяма мряна, приятели. Огромна мряна. Огромна. Гигантска черна мряна, приятели. От Струма в Перник. Красота. Гледайте какво става. Каква красива животинка. Много борбена риба, както видяхте. И къде? Искам да видя колко е дълга или да я снимам, след което ще я пуснем. Доста хубава е риба, около 26-7 см може би. Красива мрянка. Сега ще я снимам с телефона и след това ще я пусна. Хайде сега ще я пуснем лекичко с кепчето, за да не я нараниме повече. Тя вече е доста уморена, ще трябва да се възстанови в водата. Това сега ще я спуснем така долу. Сега ще си се оправи там. Ето я. Виме, ще излезе ли нещо друго. Още една хубава мрянка. Бодена за перката този път. Вчера кълвяха кленовете доста, сега хубави мрени. Ето как се е закачила, сега и нея ще откачиме и ще пуснем обратно. Ето сега, по същия начин и тази, за да не я хвърлям от високо. Защото мрените са крехки. С кепчето ще освободя. Така хем не се плашат другите риби толкова. Хем пък рибата си е здрава. Да видим сега ще има ли още някоя и друга риба. Спрел съм снимането до сега и извадих ето тази хубава едра мряна. Отново този път на Торен червей. Ето как се е закачила, виждате. Отново хубава, около над 25 см интересивно. Там е някъде. 24-5. И сега отново ще я снимам и ще я пусна. Ето още една грамадна мряна. Веле. Ох, какви са хубави. Хубави мрени. Виждате. Красота.
Кленовете днес ги няма, но пък мрени има по някоя и друга и все са хубави такива едрички. Сега ще снимаме и ще пуснем и тази естествена. Айде, ето вече готова е мранката за пускане. Хоп. Ето, гледайте колко е сантиметра. 23-4. Хубава мранка. Айде са с кепчето. И я връщам. Ето една страхотна мра. Красота. Красива животинка. Просто е красота. Едра, хубава, дебела. Гледайте, каква готина риба е това, като акула. Ще го пуснем с кобара около 30-32 см, около 320 грама някъде. С кепчето. Го пускам, защото това е невероятна риба за Перник, много, много рядко. Просто първия ми скобар е това тук. Ще се оправи.
Ето още една хубава мрянка. Ето това е хубава мрянка над 20 см. Ето. Сега и нея ще я пуснем. Пострима в Перник. Ето вижте, тук е грапав, има като пъпчици, значи е в размножителен период, мъжки ли е, женска ли е, не знае, но е хубава риба. Хайде, ще се видим, когато го пусна. Ами добре, ето, претеглих го, около 40 см, 42 е този клен и тежи около 660-70 грама. Наистина чудесен клен. Особено лоза в най-голямата жега, за струма в Перник си е направо прекрасна риба. Виждате. Ето. О. Хубав дебел, може би се стрезер, с хубава уста, красива риба в частна. Саша върна, че достатъчно я измъчих. И ще приключвам с риболова. Нарени, днес не знам колко хванах, добро количество, няколко едри, но имаше и дребни. Не знам, може би около 7, 8 до 10, не съм сигурен. Един скобар хванах и сега този прекрасен клен. И скобара 320 грама беше, още по-рядка сулка и от такъв клен е за Перник. Наистина в Перник по принцип няма почти никакви скобари. Айде сега. И да го възстановим малко, да не го отнесе водата. Айде. Потегли най-накрая. Ето, ето го е там. Виждате ли? Ето. Тръгна и вижте издрафа. Много хубава риба. Над 600 грама са си хубави риби за Перник. И това е за сега. Ще се видим. Или
в нас да правя обяснения, или това ще отвери и ще се види в следващото видео. Ако такива интересни екшени по реката ви харесват, не забравяйте да се абонирате за канала за още такива чудесни видеа с такива прекрасни борбени и при това диви градски риби. Наистина уникален кеф да излезеш по града и да хванеш такива чудесни риби. Това е за сега от мен и не забравяйте, пускайте рибите, особено в реката, няма какво толкова се не ядете с тях, заслужават да живеят. Този клен със сигурност е на над 10 години. Такива риби заслужават да живеят и не само кленовете, и черните мрени, и скобарите, така че бъдете милостиви, пускайте, за да хванете друга път такива хубави риби. Като цяло, предполагам, вече видяхте какво лових, какво захранвах. Бях забъркал от захранката на мило, за мрените мило барбо, за да условя мрени. И хванах и видяхте доста мрени, сложих и бели черви в нея. И вече когато я поприключих, ай на моменти така си хвърлях и чисто бели черви или от ръка или с прашката. И като цяло това беше, изтичах си с плувка грам и половина. Утежнение, къса веришка от 7-8 тежести и кука 18 номер River Plate на Азуро с повод 0-12 на Азуро. Това е всичко, което използвах. Благодарят е 5 метра, имам я от отдавна на ОСПЕ, ето го кепа на Formax, около 3 нещо, става за ръката, върши работа, видяхте. И това, което имах да кажа, основното ви влакно е 0.20, пак да Азуро. И да, айде, че вече стана след 12.10, някъде 15, вече напече много жегата, не мога да търпя повече, хванах достатъчно различни едри риби. Ще се видим наистина вече в следващото видео. Това е от мен. Ако клипа ви е харесал, може да дадете палец нагоре. А ако искате да продължите да следите моите риболовни приключения, абонирайте се за канала ми. Това е за сега, колеги, ще се видим в следващото видео.